ГЕРБ. Номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление. По традиция в град Каварна на 16 и 17 май 2014 година ще се проведе 11-тият международен общобългарски младежки фолклорен събор с България в сърцето. Той е единственият по мащабите си събор, който обединява българските младежи от целия свят на базата на българския фолклор. Участие в тази годишното издание на събора ще вземат 400 българчета от Украина, Молдова, Приднестровската република, Сърбия и Румъния и 1400 от България. И в двата дни на каварненска сцена участниците ще се надиграват и надпяват, а изпълненията им ще бъдат оценявани от професионално жури с председател професор Елена Огнянова, фолклорист и писател. Официалното откриване на събора ще бъде на 16 май от кмета на общината на община Каварна Цонко Цонев на площада в центъра на града с гала концерт от 20 часа. В него участие ще вземат народните певици Павлина Горчева и Янка Рубкина. На 17 май от 20 часа народният певец Илия Луков ще представи новия си албум с песните през вековете. В програмата са включени традиционно ревю на народни носии, конкурс Мис и Мистър Фолклор 2014 и надиграване Кръшна реченица. Гала концертът ще завърши с най-дългото българско хоро на всички участници и гости на град Каварна.